Зареждане на душата със сила чрез боговдъхновеното Божие Слово, в това всекидневното ви четиво на посвещение. Нашето високо призвание, четиво на посвещение от Елън Уайт, 15 юни. Победа над всеки враг. С говорене на истината с Божия сила, чрез оръжията на правдата в дясната ръка и в лявата. 2 Коринтияни 6 глава 7 стих. През вековете на нравствена тъмнина, през вековете на борба и преследване, църквата на Христос е била като град, поставен на хълм. От век на век, през последователните поколения до настоящото време, чистите учения на Библията са се разкривали в рамките на нейните предели. Църквата на Христос, макар и може би да изглежда умаломощена и несъвършена, е единственият обект на земята, на който Той дарява в специален смисъл своите любов и грижа. Църквата е сцената на Неговата благодат, в която Той се наслаждава да прави опити на милост върху човешките сърца. Църквата е Божията крепост, Неговият убежищен град, който Той притежава в един разбунтовал се свят. Всяка измяна към нейното свещено поверение е предателство към онзи, който я е откупил със скъпоценната кръв на своя единороден син. През целия ход на историята на света, верни души са съставлявали църквата на земята. Днес, както в миналото, цялото небе наблюдава, за да види как църквата се развива в истинската наука на спасението. Христос ни призовава да влезем в тесния път, където всяка стъпка означава отказване от аза. Той ни призовава да стоим върху платформата на вечната истина и да се борим, да се борим ревностно за вярата, предадена някога на светиите. Като приближаваме времето, когато измамната сила на Сатана ще бъде толкова голяма, че ако беше възможно би измамил дори избраните, проникновението ни трябва да бъде изострено от божествено просветление, така че да не бъдем невежи за способите на Сатана. Цялата съкровищница на небето е на наше разположение в делото на подготвяне пътя за Господа. Божият замисъл е Неговата църква винаги да напредва в чистота и познание, от светлина към светлина, от слава към слава. Надеждата ни не е в човек, а в живия Бог. С пълно уверение на вярата ние можем да очакваме, че Той ще обедини своето всемогъщество с усилията на човешки инструменти за слава на своето име. Облечени с бронята на Неговата праведност, ние можем да спечелим победата над всеки враг. Нашето високо призвание е 15 юни. Насърчавам ви да бъдете изпълнители на Словото, а не само слушатели. Благодаря ви, че ни слушахте и се уверете, че ще се присъедините към нас утре за вашето всекидневно четиво на посвещение.